11 септември 2001 година. Дата, която промени света. 2 самолета се врязват в световния търговски център. Хиляди загиват. САЩ обявява война срещу терора. Но 2 десетилетия по-късно въпросите не намаляват. Напротив, те стават повече. Това видео не е опит да ви убеди в конспирация. Аз не съм американски гражданин, нито съм обвързан с която и да е институция. Просто ще ви показа някои от фактите и противоречията, а вие сами ще се прецените. Официалният разказ е добре познат. 19 похитители, водени от Осама Бин Ладен и Ал-Кайда, успяват да отвлекат 4 самолета. 2 удрят кулите близнаци, 1 се врязва в Пентагона, а 4-тия катастрофира в Пенсилвания. Всичко е описано подробно в доклада на комисията по 11 септември, публикуван през 2004 година. Кулите падат вертикално, със скорост близка до свободното падане. Това предизвиква много въпроси сред инженери и експерти. Най-големият въпрос: защо сграда 7 също се срутва при положение, че не е ударено самолет? В интервю от 2002 година собственикът Лари Силвърстейн казва: може би най-умното нещо е да изтеглим. Това изречение се тълкува по много начини, но някои виждат в него признание за контролирано разрушение. Официалната версия гласи, че Полет 77 се врязва в западната фасада на Пентагона със скорост над 800 км в час. Но тук започват и странните въпроси. Първо, камерите за сигурност от близките сгради са конфискувани от ФБР почти веднага, а до днес не е показано нито едно ясно видео, на което да се вижда самия удар. Второ, размерът на дупката в стената на Пентагона е съвсем малък, особено преди рухването на фасадата. Много свидетели и инженери питат: къде са останките от самолет с размах на каре 38 метра? Официалните обяснения твърдят, че самолет се е изпарил от високата температура, но критиците посочват, че това е необичайно за катастрофи с подобен мащаб. Трето, сградата точно в тази част е била реконструирана и укрепена, а в деня на атаката там не се намират ключови лица от командването. Полет 93. Това е 4-тият самолет, който се разбива в поле в Пенсилвания. Официалната версия: пътниците се бунтуват, борят се с похитителите и самолетът се разбива. Но на мястото на удара почти няма отломки. Черната кутия е повредена, а записите непълни и няколко местни свидетели казват, че са видели втори самолет по-високо в небето. Множество прозаникари и очевидци съобщават, че преди срутването са чули серия от експлозии. Фрази като при разрушаване на сграда се появяват свидетелски показания. Бари Дженингс, служител от управлението по извънредни ситуации, споделя, че в сграда 7 е чул експлозии преди тя да рухне. Малко след това умира внезапно при неясни обстоятелства. Няма официална аутопсия, няма официално обяснение. В дните преди атаката има огромни залози на борсата срещу авиокомпаниите, използвани в атаката: United Airlines и American Airlines. Това не е теория, това са данни от борсовите регулатори и академични изследвания. Според проучване на University of Chicago от 2006 година, нивото на предишната активност е аномално и статистически значимо. В деня на атаката американската армия провежда военна симулация, която включва отвлечени самолети. Норад дори получава сигнали, които не може веднага да различи дали са реални или са част от тренировката. Това е потвърдено в официални документи. Но кой има полза? Нека да погледнем какво се случва сред атаката. Приема се законът Patriot Act, който дава правомощия за масово следене. САЩ започват войни в Афганистан и Ирак. Фирми като Халибъртън печелят милиарди от възстановителни договори. Това е част от реалността, дали е планирана или просто умело използвана ситуация. Аз не твърдя, че имам отговорите. Не знам дали 11 септември е вътрешна операция, атака, симулация или нещо друго. Но знам това: историята, която ни разказват, понякога е удобна и незадължително пълна. Не съм американец, не съм участник в тази трагедия, но като гражданин на този свят имам право да питам. А ти имаш право да не вярваш на всяко нещо, което чуеш. От мен, от медиите или от властта.
Истината не винаги се казва в прав текст. Понякога тя се крие в противоречията. Разгледай фактите, разсъждавай, питай и най-вече не приемай нищо на сляпо.